Здравейте, приятели! Тъй като скоро ще бъде празникът на грамотността, на буквите, на културата, искам да ви кажа нещо, което знаем само родовите терапевти. Потокът на знанието, което отговаря и за образованието, и за интелекта в един род, е поток, който се подхранва основно от бащиния род, с помощта, разбира се, и на майчиния род. Но този поток на знанието подкрепя силно потока на изобилието. Потока на изобилието е потока с парите, вие се сещате. Така че потока на знанието и потока на парите са тясно свързани, що се отнася до необходимостта да бъдем изобилни, да имаме повече, да сме щастливи. Видях проучване, в което се твърди, че младите хора имат за своя най-важна задача в живота си благосъстоянието. Скъпи млади хора, нашите предци са знаели, който се учи, той ще сполучи.